Ще отнеме половин час. Как половин час е? И здравейте хора! И здравейте хора! Стейв Беги и днес снимаме на фото с кой? С кой? Сим. Павел. Ще играя първото си второто, така ли? Да. Снимаме клип. В училище съм, затова е толкова шумно. Аз съм първото време на фотосу. Ей сега първия гол ще пъртам. Няма да. Кой ти казва? Защото ми да, първата минута. Хао, пряко свободен. Май 5 стана. Ей сега ще вкарам. Гол! Разли! Не, бе, как колкото е изби. Кончи! Аре бе, купъгнал! Хора, съжалявам за този бък. Пуска дразни. Аре бе! Добре. Ще излезем. После пак ще. Съжалявам за този бък, хора. Какво ще кажеш, папи? Какво ще кажеш? Нищо няма да кажа това. Той пак беше това бълха. Че си бълха. Сега е. Циган миган. Циган си че. Така. Както виждате, сменил съм си отбора, купих Рамос и Навас. Не го зачита гола, ама аз пак ще вкарам. Няма проблем. Няма проблем. Бразилено пак го вкара. Пак Бразиле. Да път ни бъгна. 1-0. Тихо е. Ще изложиш. Е сега коп. Класа се да бе папка. Кой е? Аре бе, как защо клято ми щастие? Ми да биш влязал да пикай бе. Но тук. Аре коп. И хора, сега ще спрем клипа на пауза, защото ще ни почи часа и после ще продължим. И ай чао! И здравейте хора, след като се върна, когато свърши часа се връщам и да започваме папи ела! Да? Що ти иска да снимам? Тихо ще! Искаш да те сам го казва? Сега. Един фен ми те харесва! Добре! Пафи! Ела, снимам! Нашия клас е баси и шумния клас е. Те не те виждат. Не. Само знаят, че играят. Овче, на тази тапанарка ли играеш? Да, тапанарка. Да, на тази тапанарка играя. Хора, надявам се, ме чувате! Второто полувреме. Да, ти се, чакай, не също. Чакай на почи, това белия негър ли си, бе? Белия негър, как ще е бял, ще е негър, брат. Чакай. Има бял. Аз не съм брат, бе. Ей, той е. Сестър, чакай, не го би. Аре, заваля дъждец. Я, той се казва Линово. Линово се казва той. Линово. 39-та минута на матча. Каляри водят на лин. Трета. 40-та минута матч. 40-та. Сега си ме пил на таблета, маху, папко. Надявам се да ме чувате. Спри. Той е черно. Но той е черно. Но той е синьо. Аре, сега папко си играй. Гледайте го, кофе е добър направо. Аре, сега да направо. Квартална бабка. Може да не съм добър, ама квартална бабка, вау. Вей, какво стана, бе? Аре, запечем играта. Чакай, давай, запечем играта. Да. Играе на Майнкрафт, на Майнкрафт
играе с внимание. Игра на Майнкрафт. Аз мога и само да хабя времето. Аз мога и само да хабя времето. И другия епизод може да игра на Майнкрафт. Аре, бе, що така си го направил това? Аз не съм свикнал на такива. Ана! Той не е свикнал на таблет, има телефон и затова не е свикнал на таблет. Иначе има играта. То кой ли няма телефон, бе? Гергана кой? Аре, бе! Няма да направя реклама за паркур беги. Ана! Ко правят ти с баджанаци, бе? Баджанаци? Павле, стига, че си баджанак, нали знам за кой си ученен. За кой? Шего са? Аре, по-бързо, бе! Как е то умрял шут, бе, Павеле? Умрял шут. 63 минута. Да свършим клипа, да свършим матча и свършим клипа, докато не е дошла госпожата, защото... Ще дем шимарки. Искаш да превърнеш? Ще дем шимарки. Да, ще дем шимарки. Аре, бе, къде съм аз, бе? Няма. Маш. Забъгна! Таспък. Я си Бе, какво? Ха-ха-ха-ха. Оня ни игра с топката, че да има монтаж. Ко правиш, бе, Павеле? Вкара. За малко. Искаш да хвърли? Аз съм само прехвърли. Аз много съм прехвърлял. Наши хубави. Аре. Бе. Папа, ти подготвен ли си по домашните? Да. Окей. Центриране? Как, бе, това центриране ли е? Кой това умрял центриране, бе? Карай дали ги води 2-0. Хубаво, че аз карах 2-0. Да, ама аз им задържам. Да, че нарочи, аз тъглил. Че му я подаря. Аре, какви са ги мангали? Сега ако ми вкарат, дано да съм проклет. Дано да съм проклет, как ми вкарат, то мога, Павеле. Просто си говориш. Правиш. Много смешно. Ай, една последна атака на Веселин. Супер. Малки палинг. Колко малко. На сантиметър. Милиметър, бе. И хора, сега искам само да ви покажа. Чакай, той свършва клипо. Вече 7 минути стана. Свършвам клипо. И хора, това е много отбор. И надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, дайте палче нагоре и това ще бъде всичко от мен. Хора!